Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на Bed Wars. Нещо, което не съм правил от наистина дълго време и реших да ви изненадам. Разбира се, вие ако желаете още на тази мини игра, щупете тежко лайк бутона, като нека минем 5000 лайка и ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да месите всеки ден. Да ви напомня, че на 10 април излиза видеото за 500 000, като там ще разберете за раздаванията и за всичко, което предстои. Така че 10 април 15:00 е премиерата. А сега ви оставям с видеото и ви пожелавам приятно гледане. Бойц. Ей, този даже има жокер отзад. Опаля. Давай. Генератор, 0 ниво, лошо ми е. Така. Бре, аз ще отида само да видя за един крем и ще дойда след това. Отивай. Мъжи се с кремче, здраве. Идвам до една минута. Един вече замина. Още едно такова ми трябва. То тръгва да стори. Аза, обгради си леглото, добре. Чудя се дали да не го ръшна. Едно легло по-малко, кога толкова бързо бе? Така. Трябва ми и кирка обаче. Че без кирка ще стане невъзможно. Дано не ме и види, де. Така. Той гледа насам обаче. Поради тази причина тръгвам насам. Няма да тръгне към мен, добре. Там се бият. Предполагам вече ще е генерирало 4 диаманта, надявам се. Да, точно 4. Идеалка. Емералдите къде са на този мап? Нямам никаква представа. Чакайте тук да не се изтърбуша. Пускам спауна на диаманти. Опале, готово, вече имам диаманти в базата. Трябва да апгрейднем бронята. Още съвсем мъничко. Охо, виждам някакъв покемон. Който ще трябва да разкарам. Гере го е, мастър шеф строител. Боже, трай хардър такъв. А така, сай другия ме напада. Боже, с какво го заслужих? Нямам голд. Така, нападение. Убит. Проблем на малко хелт съм. То не дропна ли някакви айтеми? Ти разбираш и тия сезонни алергии ще ми е... Майката! Еми, салам алеко, монстър. Носа го не имам, на практика нямам нос. Пръста ми имам алергия, са на пръста. Моля! Подува ми се пръста, бе. Сорка. Ще кажеш, че съм някакъв пул човек, дет няма имунитет срещу нищо. Има гардиан. Оре, Василе, вярвам в тебе. Какво спатана, докато минаваш? Двама ме нападнаха и ги убих. Значи разбрах какъв е проблема, че аз присъствам. Сега ще видиш как нещата ще се обърнат, като те нападнат следващия път. Как ще загубиш, защото съм тук. Трябва ми... Този е опасен. Този ще го надрънкам от тук. О, този рискува много. По-надолу. Василе. Аре, де! А ти не стреля... Виж къде ти го показва. Оха, бе... Трябваш винаги над него. Чакай да подобрим. Има някакъв чук. Ха, чук? Какво прави чука? Това е много бейт между другото. Гледай сега, тоско направи тука. Само да не ме нападне. Мале. Нямам стрели. Проблем! Той е постоянно ме дебне. Ми ще те дебне, иска да те убие. Аз сега ще прецакам него. Ендър перла ще си направя. Това ме притеснява повече, отколкото си мислиш. Трябваше да си вземеш огън. Огънът е много по-добър. Проблемът е, че сега заради него не мога да тръгна на никъде. Май убиха гардиана тука. Да, мъртъв е. Апгрейдвам бронята. Надявам се да ми пусне един емералд.
И си вземи огнена топка, за да му взривиш това по-бързо леглото. Огнената топка е антилегозавърско нещо. Много е силно. Деля, жената не се, научи се малко да стреля. С по-слаби неща от мене като цяло. Еми, запази си в честа диамантите и го ръчни сега, като имаш броня. Не, искам емералд. Чакай, отивам за диамантите. О, Гардан. Онят, мисля, че ще те види, че се махаш. Това е целта. Не ме видя. Уби Гардиан. Няма да го убивам, чакай. Твърде много време ще загубя. Но ти можеш да спреш да губиш по всяко време. Така. Апгрейдвам това. Ей! Сериозно ли бе? О, бутни го това с огненото, ще видиш. Давай. Как такъв, защо не прицели в него? Добре, няма значение, приемаме, че си го убил с това. С огъня. Но наистина ме заболя, като те видях какво направи. Внимай да няма дупка. Бие му по 12. Това няма никакъв шанс. Така. Чупи. Айде, мистър Кирка. И го убий сега. Бягай, ще го убие. Не. Не! Нищо! Че му даде шанс да оцелее. Е, какво като? Ето, върнах си меча. Имам това. Сега няма да смее да мръдне. Апгрейдни си с 4-те диаманта на това точна армура. Ей, сега отивам да го убия. Сега вече няма шанс. Ела тука, покемон! А така, точи го преди да почне битката. Айде, визи. Раз, два, три! То си изрутоби! Абе, доста ми свали да ти кажа. Абе, да, мисля, че той имаше железен меч, имаше същата броня като тебе. Така, супер! Само бронята нямаше и затова го би ти. Един по-малко? Добре, си купи бронята преди да го ръчнеш. Аз ти дам, трябваше да го направя. Още диаманти. Охо, 4. Мога купиш брейкинг спит, не мисля, че ти си тази. Това ще купим. Емералди ми трябват. Такива топки. Тя огня, бе. Моля те, стреля по човека с тях. Моля. Трябва да събираш за меч и за броня. Ама аз мислих, че по друг начин ще си изстреля и за това. Останахме 4 отбора от 8. Така че половината са еми, безплатен боба. Голем имаш. Купи го направо. Така. Аз не знам как демиджа работи. Да, трябва просто меча да е към него. Така работи. С меча да го шибам. Затова се би на first person. На first person поне разбираш къде се удръж. Чай, че това тук много криво съм го сложил. С 13 диаманта. Абе аз уж спаунах емералди пък. Що ги няма? Не знам. Сигурен си, че си ги спаунал. Да, не виждаш ли? Не виждам, ама... Какво е това майнинг? Вземи брейкинг. Брейкинг спид е по-добре. Това е... Брейк демидж искаш да кажеш. А не, чакай. Майнинг спид е май по-добре. А това е за ресурси. Брейк демидж. Да, това е по-хубаво. Не знам да се защо няма емералди. Може би са ти в инвентара и ги слагаш някъде. Не. Нямам нищо в инвентара. Или пък тук няма емералди. Да, затова отивам. Тук нашето кога не са взимани диамантите. Струлиш като мен. Еми да, струлянето е отвратително. Мали, виж това какво си е направил. Пирамида. Хелпсовата. Е, сега ще отирам да го нокаутираме. Но ти трябва меч и броня. След като го биеш това. Я да видя това как са работи. Ще ме телепортна ли? Ми това е като рекола в лига би трябвало. Добре. 19 диаманта. Пувай огньове и... Стой. Апгрейдваме това. Макс левел. Армър. А! Някой уби друг. От другата страна не си сложил никакъв камък.
Да, знам. Така. Абе... Но то легото ще ти изчезне след малко и без това, не виждам смисъл. Да, и това е така. Вземи за си това... само за пътуване, вълна и... Нищо няма другите... гардена, но има диаманти поне. Ще има 4 или 5. О, повече. точно са ти. Е, 6 бяха, браво на те. Невероятно. Значи три, отбо... три отбора останахме. Аз имам 7 кила, бре! Си, как, 7 кила? А, да чакай, ти по няколко път си убил един. Аз съм животно. Така. Ето сега вече имаш. Дано. Брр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 rr. Още си спал в инвентара, защото имаш камък, който ти... Да, ето, дропнал. Браво. Гардиани отново. Той е един емерал, за какво ти е? Чакай малко са. О, титан! Отивам да го бия. Я. Чакай. Розовия там е жив. То розовия ще си кампи до... О, да, то някакъв се бие. За титана. Я. Внимавай, моля ти се. С огнената топка го удари. Мале, той е семералски меч. Бомби го с огн... О, бягай. 9 демидж само му вкарвам. Трябва да вземеш мечове и такива неща, не можеш. Мхм, лошо. О, то сега то те хареса. Дано не ме. Проблема е, че... Не убий го това нещо, нямаш. Проблема е, че не знам колко шанс имам с него. Трябва да се апгрейднеш на макс. Някакъв шанс имаш. Ало, той идва към теб. Казах ти, че е супер топката. Бах ти го пака то, между другото. Не, защо не му беше унищожено леглото? Въй, човек! Това щеше да ста... 14 емералда му взех! Мале, кърти. Емералдска броня. И това е, нямам повече емералди. Е, за меча събирай и си готов. Мама мия! Взимай огнени такива, мале. Така, армора ми е на макс. Аз ако бях на тоя пич на място, имаш шах да лепкам. 1000 айрон, взимай петичката. Огнените неща. Топки! Мама мия! Вземи още един стак вълна за всеки случай да ти свърши. О, да. Че бе 15 минути остават, а не 15 минути, вече се води битката. Да. 11, 20 ми трябва за меч. Той си изгуби меча. О, верно. Може би има доста събрани емералди, с които да си го възмоглови. Не знам. Има ли нещо след диамантената броня, след емералдената броня? Не знам. Аре, де. Добре, доста демидж му бия. 13. Ти кара 5 демидж за цялото това време. Ти знаеш, ще получи толкова много емералди от него, защото той е убил нова в центъра. Да, не, май не го беше убил, не знам. Трябва да го убил, колко диаманта? 19, чакай. 22 диаманта за... Ай, са. Колко емералди имам? 14. Предпочитам за... Не, предпочитам това. Предпочитам бронята. Да, по-сейвше. Добре. Айде, апгрейдос. Макс. Ох, мале. И сега почвай да къртиш. О, идва за реванш, пича. Бутай го. Дърми. Той пича рейдж на майка, де? Отскача просто. Убих го, а не. Метай топки. Ааа, ес! Живот! Let's айде, go! Топки купувай. Купувай топки. Тия топки ще ми спечелят играта, знаеш ли? Абе, аз... Това е най-щупеното нещо в тази игра. Това къв беше? Оранжевия? Май да. Добре. Бомба. Къде ти тръгне бомба. Чакай! О, не! Бомби! Let's go! 12 кила! Така. Купувай още. Бомбите for the win! Вземи... А, той умря, няма яйце! Едно в едно съм! 3 hours later.
17. Опа. Айде, моля! Имаш точно. Имаш точно за меч и за арбалет. А, чай бе, то само меча ми трябваше. Аз забравих. Айде, готов си. Добре, еми... Моли нещо след арбалет? Не. Еми, отиваме. Вземи вълна и вземи още една топка и да тръгвай. Така. Може и чакаш да амералда за още ендерпели. Да, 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 ще взема, ще взема. Мале, колко много диаманти! Имаш ендерпели, купувай ги направо. Нямам! Имаш, в честа имаш. Къде бе, човек, къде? Честа е. А! Опа. Ето две ендерпели ще купим. Айде, имаш 4 още. И, let's go! Айде. Финална битка! Само да го намерим. И сега вас убива ваншот на откъде животно. Никога не съм те виждал толкова нацепен. Нали? И аз! Обикаляй всичко, почвай в кръка да се въртиш. И пак минава от същия път. Той къв на цвят е? Лилав. Е, там е лилавото, видя го от друга край срещу тебе точно. Мале, то си е направил цяло царство тук от, от битки. Fortnite са играли. Охо, издебни го, издебни го. Да не, не, отиди. Да, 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 точно, точно. Да телепортна? Да, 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 давай, ръжкай го. Първо метни бомба и после го нападни. Спами го с бомби, спами го с бомби, докато е далеч. Имаш, имаш още, давай. Спам. Спам, запали го това! Да изгори! Той ходи във въздуха! Това е някакъв бонус! Къде отидем? Ми избяга се по въздуха, внимай да не паднеш! Това е най-тъпото нещо, ендърпера го гони! А ходеше по въздуха! Не знам! По-напред! Бяга! По моста стреля! А! Знаеш какво? Аз мисля, да, че с това ще мога да го... Yes! А, каква е тази глупост? А, аймхак? Или? Никакъв аймхак не мисля, че... Може би е, ама не знам. Как има това нещо? Ходенето по въздуха. То стана престрелка, това е CS си цъката тук. Как не го оцелва това? Не знам. Спам, спам, спам. Ох бе! Проблема е, че се регенерира достатъчно бързо и ти нямаш вече огнени кълба. Давай. Бут... Ама той не може да го убиеш така. Хайде! Хайде! От огъня! Не е могъл да регенне! Let's go! Мама мия! Направо не мога да повярвам, че успях да спечеля. Това беше наистина трудно. Надявам се епизодът да ви е харесал. Ако е така, искате още не забравяйте да пръсте лайк бутона, да оставите по един коментар и да се абонирате за канала ми. Ако сте нови, благодаря ви, че гледахте. Бабай и до утре!